Вчера се проведоха избори за национални съвети на националните малцинства в Сърбия. Гласуването се проведе на 881 избирателни секции в страната, а изборния процес наблюдаваха 440 наблюдатели, включително и тези на Европейската комисия, ОССЕ и представители на посолства. Избори се проведоха и за българското национално малцинство, а най-много избиратели, записани в избирателния списък, има в общините Босилеград и Димитровград. Освен в тези две общини имаше открити секции и в други общини и градове в Централна Сърбия. На територията на Босилеградска община за 4 избирателни листи на българското национално малцинство се гласуваше на 15 избирателни секции. От общо 5149 гласоподаватели право на вод упражняваха 4073 или 79,1%, от които за листата номер 1 "Бъдеще, в което вярваме" Владица Димитров гласуваха 31, за листата номер 2 "Коалиция на българите в Сърбия" Зоран Петров 27, за листата номер 3 "Това сме ние, от сърце за по-добро на всички нас, където и да сме" Владимир Захариев 3926 и за листата номер 4 "Напред" Соня Станулов 19 гласоподаватели. На територията на Димитровградска община избирателната активност е била 71,2% или 6306 гласоподаватели, а гласували са 4492. Листата номер 1 спечели 1784 гласа, листата номер 2 1958, листата номер 3 185 и листата номер 4 спечели 294 гласа. В Пирот от общо 675 гласоподаватели са гласували 179, от които за Владица Димитров 80, Зоран Петров 73, Владимир Захариев 22 и Соня Станулов 4. В село Божица 53 са гласували за Владимир Захариев, 1 глас има Владица Димитров, в село Клисура 74 гласоподаватели са гласували за листата номер 3 и по 1 глас имат листите 1 и 2. В Сурдолица 107 гласоподаватели са гласували за Владимир Захариев, докато останалите листи нямат спечелени гласове. Подобно е и в Вранска баня, където 85 гласоподаватели са гласували за Владимир Захариев, а другите листи нямат спечелени гласове. Окончателните резултати ще бъдат съобщени от Републиканската избирателна комисия в четвъртък на 30 октомври. Парламентът прие в неделя вечерта ребаланса на бюджета за 2014 година, както и съпътстващите го закони, с които се предвижда намаляване на заплатите в публичния сектор и пенсиите, които възлизат над 25 000 динара. За приемането на ребаланса на бюджета и съпътстващите закони гласуваха 188 депутати, 10 бяха против, а 2 не са гласували от общо 200 присъстващи депутати. С ребалансирането на бюджета се е увеличил бюджетния дефицит с 42 милиарда евро на 224,7 милиарда динара, което е 4,64% от брутния вътрешен продукт. Бюджетните разходи са се увеличили от 1,113 милиарда динара на 1,122 милиарда, а приходите са намаляли от 930 на 897 милиарда динара. Нашата православна църква почита днес Света Петка Преподобна или Петков ден. По този повод в същоимената църква в село Рибарци сутринта от 8 часа бе отслужена празнична църковна литургия, с която чиноначалстваше иерей Зоран Стоянов, старешина на църковна община Босилеград и на храма Рождество на Пресвета Богородица. След това бе проведена и традиционалната селска служба в чест на Света Петка Преподобна, една от по-масовите църковни служби, провеждащи се на територията на Босилеградска община. Празнична литургия бе отслужена и в храма Рождество на Пресвета Богородица в Босилеград. Преподобна Петка е родена в град Епиват в Мраморно море през
11 век. Води благочестив живот, а след смъртта и нейните мощи, които притежават целителна сила, се превръщат в символ на борбата за съхранение на християнската култура от ислямската асимилация. Мощите намират покой в румънския град Яш, където се намират и досега. Петков ден се смята за завършек на лятото, а с това и на активния стопански цикъл. Света Петка се почита като покровителка на жените и техните домашни дейности. Празникът в много семейства се отбелязва с семейни служби. Миналия уикенд се изиграха мачовете от 9-тия кръг на Пчинска окръжна лига. На стадион Пескара Босилеградска младост игра наравно срещу отбора Вранска баня 0-0. Това бе възможност за зелените да надминат съперника си в борбата за петото място на табелката, обаче в този мач успяха да спечелят само една точка и вместо да напреднат, те паднаха за едно място и сега заемат 7-та позиция след Павловци, които ги надмина благодарение на по-добра гола разлика. Следващия матч зелените ще играят в Търговище срещу Пчиня, която в момента с 21 точки се намира на второто място на табелата. В нашата община утре предимно слънчево и без валежи ще духа слаб североизточен вятър. Температурите ще се движат в интервал от -1 до 8 градуса.